Хора съм Жотура. Сега, да. Ще обясня кучето. Ох, пак ли се бъгнам? Така, да се... Ох, мале. Ще се върна след като оправя. Върнах се, опитах се, не можах да го оправя. Това е явно от телефона ми. От камерата ми обърках се. Да, от телефона ми. Да, сега да го обясняваме. Ти какво правиш? Аз написах ти какво правиш. Нищо. Аз снимам клип и какво ли? Ти да си си него. Да видим какво ще ни говори. Мале, малко съм болен. Настина. Поне мога да се отбележи, че съм поне малко настина. Аре, Google, наистина, Google. Обичаш ли ме? Това вече е супер начало. Не. Яш ме газа. Това си е свой проблем. Не. Да ми ядеш газа. Газа е мале. Твой проблем. Кучето се е отнесло да проследява с поглед мухите, които кръжат в чатрума. Тук няма мухи и не съм сигурен, че изобщо при него има мухи. Добре. Явно, както виждате. Арбе. Това псе е ядосано. Тън. Да. Така. Се върнем към безсяването. Хмале, може малко да говоря тихичко, ама... Хмале, то ще дупва, ще бъде малко манерви. Не ми се актуализира, ще го актуализирам след клипа. Добре, да. Какво да го питам? Не знам. Ама каква е? Нали четеш не говоря на вас, ако така мислите. Говоря на един човек до мен. Кой ще обича да се будалка с Зардура? С мен ли е? С мене. Самен. Да пак да ми ядеш. Сега, ако видите тук какво пише, тук пише прочуване на мнението. Да се бъдем от закон. Да, проучване на мнението, проучвай ми газа. Да пак да ми ядеш. Не мисля да го напиша сега при вас. Написах го, беше глупост. Залтур. Жилтур. Не се срещат често такива като теб. Какви? Умни или тъпи? Умни или тъпи? Готини. Добре, то скучи. Има много добро мнение. Много добро мнение. Не пише много добре на кирилица, как се нарича това. Не мога да се сета точно сега. Аре, бе. Така да излезем от тук. Излизай, ба! Мале, още, нали? Така. Чухте ли всички? Казах, че съм добро куче. Не. Ти си
Добре. Не, ти си чат помяр. Добре, аре ще му напиша. Не, ти си... Не. За нас ли се? Да. Ама... Каква порода... Каква порода... Си... Това каква порода ли? Помяр! Макъв бот. Макъв бот или чат? Защото той нали е бот? На какъв бот или чат? Опа, излезе без искам. Чакай. Опа. Ти куче ли си или на куче се правиш? Да. Ти куче ли си или на куче се правиш? Чакай да помисля. Аре. Опа. Мисли. Опа. Мисли. Аре, мисли. Кучето подава на жълтура чаша кафе. Аз не съм на 20 да пия кафе. Аре, куче, бъгваш ми целия комп. Стига е. Ами, да, аз не съм на 20. Аз съм на 30. Да, аз не съм на 20, аз съм на 30. Наистина. Не. Жестура, защо вече не ми видя на гости? Да, не ми видя. Кучето носи на Жестура каишката си, искам да... не ма поправи. Искаш на разходка? Не мое. Наистина. Да, ама ти каква порода си? Не. Да. Ти май... ти май си прост, бе. Прост. Стига на всяко пускане, това ми излиза. Мраза го. Аре, изчезвай. Аре бе, мишката ми е бавна като... мале, знаете ли ко? Кото е, бро? Баци рекламите. Чеза така е. Знаете ли ко, хора? Знаете ли ко? Това е края на клипа. Аз съм Жълтура, явно виждате тук. Да. Това беше краят на клипа и...